Нова е Коледа, над смълчания град се сипят снежинки и танцуват своя бял танц. От камината се чува как пропуква дърво, а после червеникави искрици се отразяват в очите на децата. Елхата блести в приказна светлина, масата е отрупана и красиво подредена. В стаята цари уют, спокойствие и топлина. Минава полунощ, чува се камбанен звън, дългоочакваният момент с подаръците е дошъл. Децата се втурват към красивата елха с радост на очите, а след това цялото семейство празнува до късно. На сутринта всичко е както преди, магията на Коледа е отминала, но само до следващата година. През святата нощ, когато в Ветлием се родил Христос, не само хората се радвали на това събитие. Цялата природа трептяла и звънтяла. Всички искали час по-скоро да го поздравят. Най-добре успели да го видят спящия младенец с 3 дървета, които растели наблизо. Величествената палма, високото клонисто маслиново дърво и зелената елха. Те радостно зашумели с листа и нетърпеливо разговаряли помежду си. Да идем да се поклоним на младенеца, рекла палмата на маслината, и да му принесем нашите дарове. Взимайте и мен с вас, помолила елхата. Палмата и маслината я погледнали надменно и се пресмели. И аз се погледни на какво приличаш. Листата ти са остри като игли, а смолата ти мирише и вони. Елхата смутено замълчала, но погледнала още веднъж към сияйната светлина, която обгръщала лежащия в яслите младенец. Един ангел чул подигравателните думи на палмата и маслината. Палмата се приближила до яслите и положила най-хубавия си лист от своя върх. Ето ветрило, с което да се разхлаждаш горещините, младенецо, казала тя. Маслината пък е седила от своето благоуханно масло, което запръскало благоухание наоколо. Елхата се натъжила и си казала, че палмата и маслината навярно имали право да й се подиграват. Недостойна съм да стоя тук пред очите на младенеца, проплакала тя. Тогава ангелът пристъпил към нея и казал: мъчно ми е за теб, ела по-близо, орхице, аз ще те възвеся и украся по-хубаво от останалите дървета. Погледнал той към звездичките, кимнал им и те една по една започнали да слизат от небето и да кацат по върховите клонки. В това време младенецът отворил очи. Нито хубавия палмов лист, нито маслиновото благоухание успели да привлекат неговото внимание. Той ласкаво се усмихнал и протегнал ръчички към усипаната със звездички елха. Добрата елха потреперила от извънмерна радост, но не се възгордяла, а осветила с блясъка си палмата и маслената, които засрамено мълчали в тъмнината. Ангелът проговорил за втори път. Това ти е наградата за скромността, елхичке. От днес нататък ти ще красиш празника Рождество Христово. С вечно зелената си дреха и с бляскавите, подобни на звезди украшения, които хората ще слагат по теб тази свята нощ. Ти ще носиш на децата радост, а на възрастните ще напомняш за златните дни на тяхното действо. Това ти е наградата, скъпо коледно дърво. Пред коледно вълнение, светъл празник се задава, Коледа наближава, с развълнувани сърца украсяваме елха. С буквата К започва думата късмет, коледар, колачо, куплет. С опът думата обичам, със своя любов аз тази нощ наричам. Все елха и приказни елени, за да добрия дядо е при мене. Са накрая ангели летят, Коледа е празник свят. Коледна грешка. От елхата лъскави полети, пратил дядо Коледа за нас, едно и нещо жълтулко свети и ръжи там се ужасяваше глас. В краски избягат на от хора, чак на уличния тротуар, който в късното се е молил, дядо Коледа за този дар. Станала е грешка, но за всичко мене пак ще ме изкарат крив. Писах му за ягуар и количка, той ми пратил ягуар и жив. Весела Коледа! Подранили гости. Петя Карабакалова. Илхичките ни греят вече. Тихо Коледа пристъпва. Звънят звънчета отдалече.
В очакване светът потръпва. Едно отчудено джудже дойде при мен на сутрин рано, след него друго, още две с пакет и всичко там прибрано. Какво ми носите взори? Запитах малките джуджета. Това са твоите мечти, събрани всичките в колета. Тях дядо първо подреди. Едва прибра ги, много бяха. В одежда бели примени и в купон тук се озоваха. Отваряйте, да видя как мечтите превръщат се в подарък. Мируват, даже под капак. За моите светът е малък. Да не сте ми донесли, на някой друг сега мечтите. Изчакай, само да изгрей звезда вълшебна сред звездите, и хорът ангелски запей, и вярът се сели в душите. Снегът надежди да навей, да оживеят в миг мечтите. Сред нощ в 12 часа ще се отвори сам пакетът и ще се случат чудеса, елхите весело ще светят. Весели празници!